Здравейте, приятели! Аз съм Кирил Райков. В днешния епизод ще обсъдим теми, свързани с възстановяването, моето тичане на 21 април, първият ми маратон, организиран от Garmin за България и National Geographic. Как преживях това приключение, как се чувствах след това, как възстановявах седмицата след тичането и какви методи използвах, които ще обсъдим в самия епизод. Това е последния епизод от операция Чичко. Реших да прекратя тази операция и вместо да бъде 3 месеца, да бъде 2 месеца. Двумесечно предизвикателство и двумесечна трансформация. Наистина достигнах целта, която имах. Цялата идея и инициатива на тази операция и на тази мисия е да мотивирам колкото се може повече хора да започват да спортуват, хора, които са спортували или никога не са спортували, хора, които знаят, че не са активни, не се чувстват добре в кожата си, да започнат по тази програма и тази операция Чичко. Наистина аз се подложих 4 месеца на нездравословен начин на живот, за да получа негативен ефект, качих килограми, не се чувствах добре, спях всякакъв вид активност, изследванията бяха доста зле от гледна точка на това, че черния ми дроб започна така първо ниво омазняване. Но 2 месеца след това вече съм във форма. Вие може да видите визуално разликата, мускулната маса отново е в норми, качих мускул за тези 2 месеца, сантиметри в бицепси, гръдна обиколка, крака, бедро, ханш и така нататък. Така че за мен тази мисия е успешно завършена. Подкожните ми мазнини вече са около 12 и новото ми предизвикателство. Както знаете, всеки един от вас трябва да се предизвиква, независимо дали това ще бъде спорт, някакъв вид нещо, което иска да постигне, хоби. Ние винаги трябва да предизвикаме тялото си, съзнанието си, за да може да се развиваме и да може да се чувстваме и добре. Има много резултати, положителни изследвания, свързани с предизвикателства, дневни предизвикателства. Това ти да правиш, примерно, студен душ всяка сутрин, психически и ментално, така да бъдеш стабилен. Това нещо помага много. Това е съвсем друга тема. Връщаме се обратно на операция Чичко и за това, че приключихме успешно операция Чичко. Ако някой от вас иска да стартира по тази програма, може да се свържи с нас и ние да му изготвиме програмата, по която аз работих. Новото предизвикателство вече е свързано с тичане, с маратони, с това отново да влезе във форма и да върна качествата си на издържливост, които имах, когато състезах професионално баскетбол. Тази така идея се зароди от моята съпруга Лилия, която ме записа на маратона на 21 април и тичах 10 км. Не бях тичал повече от 2 години, още както спрях да играя професионално в Левски. Тогава завърши кариерата си. И така беше тежко, нямах никакво време. Знаете от миналия епизод, в който говорихме, че ще тренирам 3 пъти седмично, ще тичам, но реалността беше, че направих 3 тичания по 5 км на Раковски и 2 тичания на пътеката и се пуснах на това състезание. Резултатите бяха така доста положителни. Аз си мисля, че ще бъда около 52, това, което ви обещах в миналото видео, че ще бъда около 52-3 минути. Избях тези 10 км за 48 минути. Средното ми така, темпо беше 5.10 на километър. Беше доста тежко, особено след първите 5 км. Средният ми пулс беше 175, което не е така доста издравословно, което доказва, че общата ми издръжливост не е много добре. Ще си направя тестиране за обем на кислород тази седмица и ще започна по моята методика за подобряване на издръжливостта. Споделих ги в едно от лайв видеята и в YouTube каналите, че ще тичам 3 пъти седмично, като работя за къси, дълги интервали, дълго тичане, ще работя за прага на лактата, ще работя за обема на кислород, както така и за подобряване на качеството на издръжливост и на митохондриите във всяка една клетка. Има различни методи, даже скоро ще направим и статия специална за
за тази насока. Стартираме 3-месечното ми предизвикателство за тичане. Така, възстановяването, как се възстанових миналата седмица след това тичане, беше доста тежко, първото, което е. Темпото беше високо за моето състояние. И на другия ден усещах пръстци, ахилеси, задно бедро, цялото тяло беше така от кръста надолу. Дори горе имах мускулна треска и на бицепсите, добри от 50 минути тичане в изгънато положение на лакътя. Как се възстанових? Използвам, разбира се, методи, които са доказани за възстановяване. Веднага след такова дълго бягане, много важно да разчупите темпото и да направите 5, 10, 15 минути леко бягане. Да кажем, ако темпото ви е било 4 минути, 5 минути, 3,5, нали, високо темпо за крос, вие да направите едно темпо от 6 минути, 6,5, 15-20 минутки съвсем леко, за да разбиете темпото от състезанието и по този начин да млечната киселина да почне да се преработва. Разбира се, започваме първо с храната. Едно от най-важните неща за възстановяване е ние да си набавим макро- и микронутриентите, макросите и микросите, като протеини, въглехидрати и мазнини. Разбира се, белтъчините са много важни, за да възстановим мускулатурата, която може да се поразкъсва мускулните влакна от това натоварване. Така че много важно в следващите 24 до 48 часа вие да приемате адекватно количество белтъчини, за да възстановите мускулния синтез от това натоварване. Разбира се, въглехидратите и полезните мазнини, които са много важни и за клетъчните мембрани, и за организма, и за хормоните като цяло. Разбира се, насоката е към естествена храна, зеленчуци, плодове, куркума. Много е важен елемент. Аз използвам доста куркума. Дали ще бъде на капсулите, което е екстракта, или на билката. Помага много за възпалителни процеси. Омега-3 също е много важно. Може да приемате, когато имате възпалителни процеси в организма. Аз още на същия ден след състезанието усетих как тялото е възпалено. Мускули. Другото много важно нещо е джинджифил. Нали, все още говорим за храните. Също много полезен. Омегата 3 може да си набавите от различни видове риби, сьомга и така нататък. Всички видове боровинки, капини, малини, дивите плодове са много важни. Броколи, обяснихме за важността от зеленчуците, зелените зеленчуци. Другото, второто нещо, което помага за възстановяването, е тип масаж или мачкане с ролер. Аз веднага, когато се прибрах, започнах да се ролирам с моята масажна ролка. Може да направите някакъв вид масаж. Разбира се, това е така повече за кръвообращението. Не толкова много, няма как да от един масаж вие да възстановите целия организъм. Това е част от цялата картинка. Доста по-краткосрочен е, отколкото хората си мислят. Един масаж действа между 3, 4, 5, 6 часа строго индивидуално, има различни изследвания. Затова не разчитате само на масажа, но той също е много важен, за да се възстановите. Фасцията да разчупите в организма. След това много е важно и трето нещо, контрастни душове. Дали ще бъде студено, топло, в различен вид интервали. Контрастните душове са много важни. Аз веднага след състезанието направих 4 серии по 3-4 минутки студено-топло, студено-топло. Ако нямате опит с студените душове и с студеното кондициониране, може да започнете от начало. Може да видите някои от нашите статии. Имаме около 4 статии само за студено кондициониране в нашия сайт toosportforlife.com, за да не навлизам в детайли. Продължаваме напред. Инверсия. Какво означава инверсия? Това вие да стоите обърнати надолу с главата. За кръвообращението е много важно, за мозъчната дейност и не само за възстановяване. Всяка сутрин, ако стоите надолу с главата, ще бъде стойка на ръце, стойка на глава, челна стойка, помага за кръвообращението в мозъка, мозъчна дейност, кръвообращението в цялото тяло и като цяло за нашето тяло. Следващия фактор, може би най-важният фактор като цяло в живота е съня. Качеството на съня, вие да се наспивате. Много важно след такъв тип натоварване е да спите адекватно, качествено количество
не толкова много, а качество повече. Качество преди количество. Имам различни ритуали, които може да използвате за подобрите качество на самия си. Също така имаме статии, видеа в YouTube и в нашия сайт, свързани с самия, как да подобрите самия си. Може да направи отделно клипче само за това как да подобрите качество на самия си, но накратко трябва да спите на максимално тъмно, по-студена стая, да имате 20, кажем, половин до 2 часа без никакви светлини, телевизори, ярки светлини от компютри и така нататък. Стречинга е следващото нещо, доста важно, да разтягате статично, динамично за кръвообращението и за възстановяването на мускулите. Но, ако случайно сте разкъсали, усетите, че сте разкъсали някой мускул, разтягането, статичното разтягане е противопокусно, така че вие трябва да внимавате с видовете разтягане. Следващото нещо, минаваме на компресия. Компресия, какво представлява, има различни видове, вече са нашумели. Аз винаги съм с моите компресиращи чорапи, компресиращи облекла. Дори и на маратона бях с моите компресиращи чорапи, клин и горно, което помогна и за температурата, и за кръвообращението. И след това имам и екип, който е за възстановяване. Екип, който обличаш, долнище и горнище, и помага за лимфната система и преработването и възстановяването. Така че компресията също е много важна. Следващото нещо, което е колагена. Знаете, че ние предлагаме един от най-качествените колагени. Това е единствено нещо, което предлагаме на нашия сайт като продукт, е колагена, който е основно средство за възстановяване на мускули, на стави, сухожилия. Колагеновите пептиди в нашия колаген са доста важни. Вижте на нашия сайт, една от най-качествените немски продукти. Суровината е една от най-добрите. Джелите се казва фабриката. Вижте го, но колагена е много важно средство за възстановяване. Особено настави след такова дълго тичане. Другото, което може да пробвате, е интервалното гладуване. Знаете, че вече съм втори месец съм на интервално гладуване. Веднъж на една-две седмици прави 24 часов фастинг. По този начин ние стимулираме възстановяването на нашия организъм. Вижте някои от милите епизоди, в които говорим ползите от цикличния фаст и поста и как може да го вкарате и като възстановителен лапчен елемент и така нататък. Йога, дишане. Много е важно дишането. Не само и за възстановяване, но и за подготовка за тренировка. Различен вид медитация или техники на дишане. Дали ще бъде техниката за дишане на Wim Hof или квадратно дишане. След такъв тип натоварване, аз всеки ден, така не че всяка сутрин правя моята медитация с дишане по методиката на Wim Hof с студения душ. Така че това също нещо, което може да вкарате за вашето възстановяване. Друго. Разбира се, сауна, приемане на минерали и витамини, това, което вече казах за хранителните добавки. Сауната е много важно нещо също за възстановяване. Ще направим отделно клипче за ползите от сауната и като цяло разликите между сауните и инфраред. Аз предпоръчвам инфраред сауната, която влиза много доста надълбоко, много повече, отколкото нормалната сауна в тъканта. Има доста по-голям ефект. Така че това са основните неща за възстановяване. Така възстанових тялото си и вече в сряда бях готов отново да тренирам и да тичам след това натоварване. Така че пробайте тези техники за възстановяване. Ако имате някакви въпроси, не се колебайте да ни пишете, да се свържете с нас. Моля, коментирайте под видеото неща, които искате да видите в бъдеще. Аз стартирам вече новото 3-месечно предизвикателство. Отскоро стартираме и нашите тренировки навън. Буквално от друга седмица започваме, всички наши клиенти започват да тренират навън, на стадионите, така че може да заповядате да работиме за техника на тичане. Видяхте в миналото видео динамичен стречинг. В следващото видео ще говорим за лични видове бегови упражнения. Може да видите нашата статия как да тичаме правилно. Техника на тичане е много важно, особено ако вие сте се насочили към различни видове маратонни бягания или сте спортист, който иска да подобри качеството си на тичане. Стартираме тренировките навън. Заповядайте на Раковски. Почти всеки ден ще бъдем там. Ще започнем и групови занимания веднъж или два пъти в седмицата, за да може нашата така социална аудитория да се събира и да се забавляваме по време на тренировките. Персоналните тренировки за спортисти също ще бъдат там. Така че пишете ни, ако искате да подобрите качествата си, ако сте насочили към дългите бягания. Това беше от мен.
Надявам се това видео и този епизод, последен епизод операция Чичко да бъде, да беше полезен. Много е важна обратната връзка. Моля ви, споделяйте, коментирайте. Това ще ни помогне да продължим да правим тези видеа, защото инвестираме доста време и ресурси, за да може вие да получавате тази информация. Така че това беше от мен, Кирил Райков, и до нови срещи. Не забравяйте да се абонирате за моят YouTube канал Кирил Райков, като натиснете червения бутон абониране и след това направите настройките, за да получавате известия, когато публикувам ново видео. Тук може да намерите над 400 безплатни съвети и видеа, свързани с спорт, хранене и възстановяване.